Камера е направена. Отдолу пише ли 1, 2, 3 секунди, текът ли? Само камера има, бе. Долу трябва да има секунди, я обърни към мен. Има, добре, няма какво да ти обръщам. Аз не към водата сега. Снимам. Ти ми да го видиш хубавец. Как бат Гого лови сом. Бат Стефчо му асистира. И калпа има криви. Това ще ми хвърли чпулото водата, бе. Бах като не се сервизира една макара на време, какво става? Става така. Разбираш? Са, асистенция. Дечка така. Не е много. Нещо. Ледни красавецо. На такова на закоремчето, защото? Това е. Насам, бе. Хубавец. Нема, бат. Ей, така ги ловим, хоп. Защото не му разбирам, ако му разбирам. Изкарай го повече. Екстра шукар, добре. Браво. Спираме клип. Да нека върви, бе. Така, да. Ножа къде е? Ножа е тук. Къде? Ножчето. Въженцето има ли въженце? Дори бленци има ли въженце? Ножа ти го оставих някъде, бе. Кое? Айде го, бе. Добре. Тук му дупчиме под въртичката. Печко нежно. Така правим ние. Оп, браво. Пия въженцето. Под дупенцето. Може за косичката, ма не. Нямаше въженце подходящо с тези венце. Добре. Вече е кротък и спокоен. Да, ще го това да пускаш. Оп! Славим за български народ. Така. Прекарваме от тук един път. С една ръка правим възела. Так. Една ръка. Един път. И така. Оп! Хайде, двата. Така. Няма да стане с пръсти. Да ти дам клещи. Не. Така. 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 Умаро. Разумел и продължаваме с другия.